чуете нас, а по-важно да, ние да чуем вас, да ни попитате, да изразите мнение. Аз няма да бъда многословен, ще кажа само няколко неща. Първо, много е важно да кажем защо днес има извънредни парламентарни избори. Защото неподписаната коалиция между БСП и ДПС се провали тежко. Защото хората излязоха и една година демонстрираха срещу това провалено марионетно правителство и ги принудиха да подадат оставка. Ето затова има извънредни парламентарни избори и това не бива да се пропуска да се обяснява на хората. Защото сякаш правителство Орешарски го е нямало. Сякаш Народното събрание не избра Делян Пеевски за председател на ДАНС и това предизвика взрив в обществото. И така нататък, и така нататък. Но казвам го това в началото, защото е важно да се подчертава. Извънредни парламентарни избори заради тежкия провал на бившата комунистическа партия и техните сателити от ДПС. Между другото, не знам кой на кого беше сателит в това управление. Каква държава искаме ние? Каква държава иска реформаторския блок и хората, които ни подкрепят? На първо място искаме държава, в която закона се прилага еднакво спрямо всички. За съжаление, днес закона не се прилага еднакво спрямо всички в държавата. Всички знаем, че той, законът, се прилага в зависимост от финансовото състояние на лицата, което е най-тежката язва при управлението на една държава. Ние от реформаторския блок искаме дълбока реформа в правораздаването и правоприлагането, която да доведе като резултат до това закона да се прилага еднакво спрямо